Здравейте! Тази седмица в новините на МТЕЛ ще видите коледните предложения на компанията. Аз съм Вяра Димитрова. Тази Коледа клиентите ни имат 50% повече минути за разговори. Офертата важи за тарифните планове икономична тарифа, МТЕЛ Моби и МТЕЛ Смарт. С икономичната тарифа ще получите 150 безплатни минути към всички национални мрежи и неограничени разговори с 5 приятели само за 12,90 на месец. А избралите един от плановете МТЕЛ Моби ще имат до 3000 безплатни минути. Клиентите на МТЕЛ Моби или икономичната тарифа могат да закупят практичен телефон на празнична цена. Samsung 1200 ще им струва само 1 лев, Nokia 109,90, а Alcatel 2005 само 19,90. 50% повече ще говорят и абонатите на МТЕЛ Смарт. Те ще имат и 50% повече мобилен интернет, както и празнична оферта за хитови смарт устройства. Вижте повече в следващото ни видео. Точните подаръци идват с МТЕЛ. МТЕЛ Смарт сега ти носи 50% повече минути и мобилен интернет за целия срок на договора. А с него идват и най-новите смартфони. Елегантният алуминиев HTC One Mini и HTC Desire 500 с невероятна камера. Следващото ни коледно предложение е за всички, които искат да бъдат онлайн навсякъде и по всяко време. Предлагаме двойно повече гигабайти за сърфиране в най-бързата 3G мрежа в България. Срещу 9,90 месечно ще разполагате с 2 гигабайта мобилен интернет. А плановете от 13,90 или 24,90 на месец включват съответно 5 и 10 гигабайта. За клиентите на мобилен интернет от МТЕЛ предлагаме и две устройства на специални цени – таблет Lenovo A3000 и лаптоп HP 2000. Таблетът струва само 8,90 на месец, а лаптопът 16,90 с пакетите 5 или 10 гигабайта мобилен трафик. За клиентите на фиксираните ни услуги също имаме коледни предложения. Срещу 15,90 на месец ще използвате интернет със скорост 50 мегабита в секунда и може да закупите таблет Lenovo A3000 или лаптоп HP 2000 на специални цени. Пакетът с таблет Lenovo A3000 и 50 мегабита оптичен интернет за дома е на обща цена от 24,80 на месец, а лаптопът HP 2000 32,80. С цифровата ни телевизия за периодът от 2 месеца ще гледате пълния списък от 160 канала, включени в разширения пакет. За този период ще имате и достъп до каналите в пакета HBO and Cinemax HD, както и до МТЕЛ Video Club. Устройство на промоционална цена към цифровата ни телевизия е 32-инчов LED телевизор Toshiba срещу 18,90 на месец. Членовете на младежката мрежа УП също ще посрещат празниците с 50% повече минути, SMS и мобилен интернет. За 13,90 на месец всички в УП 005 ще имат на разположение 3000 минути в мрежата на УП, 1500 SMS, 150 минути към всички национални мрежи и 225 мегабайта интернет на максимална скорост. Избралите УП Extreme ще говорят 3000 минути в УП и 300 минути с националните мрежи. Те получават още 150 SMS и 150 мегабайта мобилен интернет. Всичко това е с месечна такса от 19,90 лева. Лупарите могат да се подновят и с Android смартфон ZTE Blade 3 само за 6,90 на месец. Звездите на X Factor бяха в подкрепа на каузата приемна грижа. Децата от приемни семейства бяха специални гости на концертите миналата седмица. Част от средствата, събрани от зрителите, ще бъдат дарени за проекта Приеми дете, създай бъдеще. Припомняме ви, че всеки може да подкрепи приемната грижа с СМС към номер 17777 с текст DMS дете, чрез банков превод, онлайн на сайта на Национална мрежа за децата или в специалните касички във всеки МТЕЛ магазин в страната. В началото на декември ще изненадаме един от вас с подаренил коледен подарък. Мини версията на Samsung Galaxy S4 може да спечелите с верен отговор на седмичните ни въпроси. А тази седмица ви питаме, кои са двата нови града, в които МТЕЛ предлага фиксираните си услуги. Верните ви отговори очакваме във Facebook. Това беше по-интересното от новините на МТЕЛ. Ще се видим отново следващият понеделник. Успешна седмица!